Oh bitch, I'm here, son of Mary. Mary. Yeah. Qual a que és parado onde Perry? Perry. Yeah. Né, iscam Gucci, Louis Prada. Prada. Yeah. Iscam Seki, dentro parada, pada. Pada. Parada, pada. Oh bitch, I'm here, son of Mary. Mary. Yeah. Qual a que és parado onde Perry? Perry. Yeah. Né, iscam Gucci, Louis Prada. Prada. Yeah. Iscam Seki, dentro parada, pada. Pada. Parada, pada. Забрех парота за понтака, всички колата искаш мен или искаш банкнота, исках да пея, не оцелах нот за нищо, ама вече не вдигам, целите си бавно, бавно настигам и никой вече няма да слушам, мръзна ми вече, ми е докуша, веднага спрях, веднага спрях, спрях, само като те видях, после разбрах, после разбрах, разбрах какво е, веднага умрях, ало. Нищо не каза, аз чаках ти отвърна с омраза, а като се вдигнах веднага на лазва. Оранжерите са били в три специално пригодени помещения, оборудвани със специализирана и скъпа техника. Криминалистите изели 61 растения, 2 кг и 200 грама суха марихуана. Обича мириса на Мери. Кола кеш парадон Пери. Не искам Гучи, Луи Прада. Искам всеки ден парада пада. Парада пада. Обича мириса на Мери. Кола кеш парадон Пери. Искам Gucci, Louis Prada. Искам всеки ден парада, пада. Парада.